открия концерта на телевизия Родина, който се организира от община Симитли, читалище Свети Климент Охридски и телевизия Родина. Великденският концерт ще бъде една песен послание от всички най-добрите, дни от най-добрите звезди на българската песен към света и по света. Телевизия Родина избра публиката на община Симитли, за да покаже сърцата, любов и радост, която блика от програмите ни. Преди ви, приятели, днешният великденски концерт ще пеят Георги Гоцев, Снежина Андреева, Иван Гоцев, Йорданка Върджийска, Александър Райчев, Васко Лазаров, Бинка Добрева, Кирил Костов, Ваня Найденова и Александър Райчев. Да аплодираме звездите, които са сред нас и които ще направят празника ни по-цветен. Честит празник, честит Великден! Нека прекрасно, добро начало да бъде химнът на Симитли, химнът послание към всички българи по света да обичат родното и българското. Душата.
Вечна крила.